Това е Даниела, тя е номинирала своята приятелка Спаска в играта на орехите във Фейсбук. Днес ще изненадаме нейната приятелка не къде да е, а на работното й място в пощата. Намираме се в пощата в Пловдив. Чакаме всеки момент да влезем в кабинета на директорката, където може би е именячката Спаска. В готовност сме, всеки момент ще дойде Спаска. Добър ден! Изненада! Добри гости! Ма какво става тук? Разбрахме, че днеска имаме именячка тук, така ли е? Има. Вие ли сте именячката? Да. Заповядайте. Приемете този дар от нас и от орехите. Майсторлъшки мезета и да сте жива и здрава. Благодаря ви, нямам думи просто. Да се прославиш с името си, да си го носиш с радост, здраве и гордост. Пожелавам ти да имаш повече верни приятели, да ти правят такива приятни изненади. Благодаря, наистина успяхте. Такава невероятна емоция създадохте в мен и Дани ти пък особено направо. Предлагам сега набързо да ти покажем как се реже майсторлъшкото мезе. Дай ми тази кошница и седи да си починеш малко, знам, че си малко емоционално изненадана. Така, слагаме покривката, вадиме дъската и острия нож. Майсторлъшките мезета трябва да са тънко нарязани, нали така? Затова сме ти донесли нещо специално, ново и много вкусно. Майсторлъшко мезе чардака от орехите. Режем на тънко мезето. Чардака. Заповядай. Опитай. Честити мен ден още веднъж. Както мезето е майсторлъшко, така и хубавите песни трябва да се пеят до край. Да се насмеяш, да се играш, да ти е моро. Опа! Браво, браво! Хайде, добре! Нямам думи просто, наистина за цялото тяло ми трепери. В момента. Спаски, море дошли са ти.